Цели 16 години брак. Това не е за всеки. От понеделник до петък, 18 часа, сериалът "Женени с деца". Това е за всеки. Ал и Пеги Бънди. Как успяват да бъдат заедно? Каква е тайната на откачения им брак? Ад или рай е семейния живот. Всеки делник от 18 часа, "Женени с деца". Жена от Кюстендил твърди, че системно е бита и тормозена от бившия си съпруг и неговата приятелка. Мъжът отрича и обяснява проблемната ситуация с болезнена ревност. Наживо, искрено лично, от 10 сутринта. Треска за злато, някой от вас тази седмица може да спечели големия джакпот. 94 781 лева. Тя разбра какво значи да обичаш твърде рано. I'm your boyfriend. Admit it. И загуби любовта твърде рано. Но тя я дари с най-скъпия спомен, който тя реши, че няма да загуби. Can't let you ruin your life. Called me white trash. And you didn't say a word. Тя обичаше без да очаква нищо в замяна. If I am the lover, you are who I love. И получи най-скъпия подарък. Сибил Шепард. Кейт Капшоу. Мечта за цял живот. Вторник, 20 часа и 15 минути. Този четвъртък в Али Макбил. Май пак си представяш какво е да си с мен. Има един мъж в кабинета ти. Сега? Май спомена, че ти е баща. А за какво те съдят? Сексуален тормоз. Влюбих се в секретарката си. Гадост. Всичко е в ръцете ни. Али Макбил. Четвъртък, 20 часа. Българският топ 100. Живот е удоволствие. Ти си извън обществото. Ти сам си общество. Ти си гражданското общество. Или още. Невалидно е предаването за вибрациите на сърцата, за алюзиите, преплетени някъде в небето, за живота, който продължава въпреки всичко. Аз съм Ерол и вярвам в това. Очаквайте Невалидно. BTV. Неделя, 2 ноември, 16 часа. Започват приключения без край с Nestle Adventure. Вкусни шоколади, хрупкави бисквити и вафли. Любими на Ло и Бо. Малките, но смели приключенци. В Nestle Adventure се крият много изненади, картички, пъзели и играчки за твоите колекции. Nestle Adventure. Приключения без край. Килимите ми носят спомени както от добрите, така и от лошите моменти. Опитах всичко, но без резултат. Вече няма нужда от традиционните методи за почистване. Сега ви представяме Ваниш. Премахва опоритите петна по-ефективно и почиства килимите ви без да ги поврежда. От сега ме очакват само хубави моменти. Ваниш – най-доброто почистващо средство за килими. Рекит Бенкисер. Миризмата на цигари може да се окаже истински кошмар, но едно малко чудо ще ви избави от нея. Активният ароматизатор Airwick Антитабак. Специалната му формула премахва миризмата на цигари и я заменя с нежен аромат. Активен ароматизатор Airwick. Вече с 4 различни аромата. Airwick. Аромати, които променят вашия свят.